Съдебната палата в Русе. Великолепна, внушителна сграда в стил неокласицизъм, която повече от 80 години символизира правосъдието и властта в центъра на града. Построяването й обаче не било лесно и преминало през различни етапи. След освобождението от османско владичество в Русе се учредяват окръжен съд и апелативен съд с обсъг територията на Русенски административен окръг. Апелативният съд заседава в първите си години в резиденцията на френския консул в Русе. Поради липса на собствена сграда, институцията често променя мястото си, като известно време се помещава в банката на братя Симеонови на улица Александровска и в сградата на днешната стопанска камара. Издигането на съдебна сграда става възможно чак между 1926 и 30 година, когато правителството на Андрей Ляпчев създава специален фонд за построяване на съдебни палати в царството. Русенската община приема с ентусиазъм тази идея и определя място за изграждането на бъдещата сграда. На това място по-рано е бил така нареченият Бълъкче пазар или Рибният пазар. Тук се издигала дъщената постройка на цирк Хиподром и кино Олимпия, от които общината вземала наем. Годините, когато кметът Кирил Старцев управлява Русе, са благоприятни за строителство, а и вече е отминала голямата икономическа криза. Строежът на съдебната палата в Русе напредва значително между 1929 и 1934 година, но след преврата от 19 май 1934 строителните дейности са прекратени, настъпват и административни промени. Опасността сградата да остане недовършена е напълно реална. Новото административно деление на страната изпраща Русе в Шуменска област. Там се намира и областния съд, а Русенския окръжен съд става поделение на Шуменския областен съд. Това забавя строежа на сградата и тя е подновена едва след възвръщането на Южна Добруджа към България, когато Русе има възможност да възвърне статута си на областен град. Това става през 1941 година. Тогава областният съд е преместен в Русе. Сградата е окончателно завършена през 1940 година и е открита на 27 октомври същата година. Това става с тържествена церемония, на която присъстват висши държавни ръководители, висши съдебни магистрати, както и извършен тържествен водосвет от владиката Михаил. Церемонията е предадена по радио София. Тържеството приключва с банкет във военния клуб. Новата сграда си има управителен съвет. Скоро след откриването й, неговият председател изпраща до селските кметове в района следното писмо. Да се разгласи с глашатай между населението, че тези, които ще идват по работа в съдебната палата, са длъжни да бъдат прилично облечени и обути в почистени цървули и обуща, не подковани с гвозди, да не пушат в коридорите и останалите помещения, да не плюят по подовете, да пазят тишина и изобщо да пазят от повреда и замърсяване както сградата, така и всички вещи, които се намират в нея. Съдебната палата е проектирана от архитект Пенчо Койчев. Той е роден в Дряново, но семейството му се мести в Силистра. Завършва с отличие инженерство и архитектура в Гант, Белгия. Бил е окръжен архитект на Плевен и проектант в Министерството на обществените сгради. Сред другите негови проекти са Съдебната палата в София, Северното крило на Народното събрание, Лятната резиденция Царска Бистрица, Мавзолеят Свети Георги в Плевен, Старата поща в Пазарджик, храмът Свети Свети Константин и Елена в Враца. Съдебната палата в Русе е масивна сграда с разгъната застроена площ над 12 000 квадратни метра. В нея са изградени 130 помещения и 7 съдебни зали. Стойността на зданието е 43 милиона и 400 хиляди лева, финансирани от държавен фонд. Сградата има П-образна форма. Главната й фасада е симетрична и изчистена от орнаменти. Облицовката е каменна с бял варовик. Над тройния вход с масивни орнаментирани врати е разположена тройна скулптурна композиция.
средата е богинята на правосъдието Темида, а от двете страни седят дъщерите й Астрея и Дике, богини на справедливостта и правдата. Акцент в центъра на покрива е скулптура, представяща монархическия герб на България, подкрепен от 4 човешки фигури. Сградата е стоманобетонна от долу до горе. Това е доста уникално за него време, когато знаем, че сградите, въпреки че са строени по нова немска технология с така наречените пруски сводове, вторите етажи, всички останали обществени сгради, включително доходно здание в Русе, са с дървен покрив, облицован отвън с различни материали, керамиди или ламарина. В нашия случай тук става дума за изключително масивна постройка. Покрива и неговите наклони също са изпълнени от стълнобетон, което я прави доста изключителна. Материалите, с които е изпълнен интериора, са няколко, но са подбрани с изключителен вкус. На студенината на мрамора, черния, зеленикав мрамор на бели нишки и масивността на стъпалата от гранит и плочите на пода контрастира мекотата на цвета на травертина по стените. Това някак си очовечава сградата, защото иначе цялата символика, мащабност, каситирани тавани, колонади подчертават това, че малкият човек влиза в сграда на голямата правда, на властта. Голямото богатство на съдебната палата в Русе са нейните витражи. Те посрещат посетителя още в просторното централно фоайе и го съпътстват по трираменото гранитно стълбище, украсено с месингови пластики. Истинското великолепие на витражите обаче е скрито в така наречената мраморна зала. Тук авторът професор Иван Пенков е сътворил едно централно и две огледални странични пана с надпис на латински. Той гласи: покоряваме се на законите, защото искаме да сме свободни. Централният стъклопис се състои от 5 фигурални композиции, които разказват за етапите между престъплението, съда и изкуплението. Витражите са изработени от немската фирма Август Вагнер. Съдебната палата днес се помещават районната и окръжната прокуратура, както и районният и окръжният съд на Русе. Сградата прекрасно допълва композицията на централния площад Свобода и е част от неговия архитектурен ансамбъл.